Сега ще видим тук горе в дясно името на следващата улица. Ще видим, мога да приближавам си да се на ръка, съжалявам. Серванте се казва тази улица. Всъщност се казва така, защото ще видим на дясно. Там горе вижте Санчо Панса, Дон Кихот, къде ги виждаме? И тук над вратата ще видите лика на Мигел де Сервантес, защото тук е къщата, където писателя е починал 1616. Преди повече от 400 години тук Мигел де Сервантес е починал съвсем сам и след неговата смърт в неговата къща тук са се открили неговите ръкописи. Останалата част от неговите ръкописи са открили след неговата смърт и след неговата смърт е станал всъщност наистина известен. Това е тази сграда, какво е вътре? Всички абсолютно сгради, които виждаме навсякъде, продължителност на целия тур, всичките са живущи зони, живущи. Да, само че долу има така някакви, примерно. Да. Бизнес. Да, така да. Вдясно, виж сега, тук пак също е живуща зона, разбира се. Само че всички хора, които виждам, всеки е турист. Сега в 6 се затварят. Къщата, всъщност, където Лопе де Вега, писател е починал преди 1635 и неговата къща дори е отворена като музей, с вход свободен дори.